Здравейте! Сега ще ви покажа как правя зелена салата, но преди това салатата, лука и една краставича. Репичките, за съжаление, дъщеря ми ги изяде, няма как да ги сложа. Ги накисвам за половин час в студена вода. Така, здравейте! Сега ще ви покажа как правя зелената салата. Всичко, което бях накиснала за половин час в студена вода, извадих, отседи и ето така ще нарежа на ситно листенцата на зелената салата. Всъщност ще ви покажа, това е нещо, което е много елементарно, да, зная, но понеже не съм качвала, ще го направя и това. Благодаря ви много. Вече сме 94 човека в канала ми, за което много благодаря. Знам, рецептите в Инстаграм ми писаха, защото рецептите не са с високо качество, за което се извинявам, но аз снимам от телефона си и качвам директно, без обработка, без абсолютно нищо. И ето така ще нарежа цялата салата. Сега ще нарежа краставицата. Ще обеля преди това. Винаги накисвам, когато правя зелена салата и не е сезона, накисвам минимум поне половин час в студена вода, за да могат да се махнат микроби, каквото има. Не, че кой знае какво помага това, но така аз се чувствам по-спокойна. Пък дали помага? Пак е нещо, не е като да... Ето така разрязвам краставицата на 2. Ако искате, може да я разрежете и на 4, но в случая аз сега ще я направя на 2. Ще сложа и зеления лук, ще нарежа. Хубаво е репички да сложиме, но моята дъщеря, имах 4 репички, бях ги измила, но ги е изяла. Така че ще бъде без репички. Но няма проблем. Всъщност на зелената салата, ако искате, може да сложите и едно яйце, сварено яйце. Ако харесвате, ще видим, аз мога също да добавя едно или не. Не знам, не съм сигурна, ще попитам децата. Ето така ще добавя салатата, ще добавя краставицата. Добавя краставицата и ето го лука. Лука също може, ако искате, ето така лекичко, но няма да ми се получи, защото е много крив, да го нарежете, да го срежете на 2. И така се добавя цялото го нарязано. Така, лука ми е нарязан. Попитах децата дали искат сварено яйце в салатата и двамата са съгласни, но съпруга ми не харесва сварени яйца, така че варени яйца, така че ще бъде без яйце. Ние ще си добавим отделно. Така, взимам половин лимон. Ето го половин лимон. Ще го изцеда. Хубаво ще го изцедя. Към него ще добавя 3-4 супени лъжици зехтин, но тъй като нямам зехтин, ще добавя 3 супени лъжици олио. В случая зехтина също не е свършил. Днеска е 6 април. Няма откъде да купя зехтин, тъй като всичко е затворено. Заради великденските празници. Ето така. 1, 2, 3, даже 4 ще сложа. Айде и половина. Ще сложа малко сол. Горе-долу една чайна лъжичка сол. И така ще го разбъркам. Може да добавите каквото пожелаете като дресинг към салатата. Ще изсипя и ще разбъркам. Много ви благодаря за това, че се абонирате за канала ми, гледате рецептите, коментирате и така, до следващия път.